Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георгий Коритаров. Слушате ни и по Радио Европа новините сега 105.6 МГц. Кое е общото между съветския и съвременния руски шпионаж? Общото е, че ако по времето, от което взимам отпратка за тази тема, далечната далечните 20-те 20 години на миналия век, а, когато Радослав Габровски обозначава като една от базите за прикритие на шпионаж сатиричното издание Маскарат и сензационно ни въвежда в това, че Томай Змирлиев и Христос Мирнески са част от а, групата, която обслужва руския съветски по това време шпионаж. Тоест имаме медия. И то такава, за която последното нещо, каквото можеш да си помислиш, че е прикритие за шпионаж. Ако тогава малцина са можели да го допуснат и това, че не са го допускали, идва и с доказателството, че никога не е било разкрито като база за съветски шпионаж, то днес... При толкова много медии при понятието хибридна война, ключов елемент а, и ключово ниво, на която е а, медийната дезинформация, използването на медии, то връзката е пряка. Нали можем да направим такъв извод, колегата? Можем да направим, освен това, аз съм си направил труда да извлека няколко знакови прикрития. На които, под които са били скривани представители на съветската шпионска мрежа в България. Говорим за времето преди 9 септември. И ето, едното, вие го казахте и го говорим от миналия път, списание, Меди. медиите. Да. Така, второ формално прикритие, което може да се намери, Христо Боев, който е всъщност първият резидент на тази резидентурна мрежа от 20-те години и един от неговите а, агенти в тази мрежа е Никола Трайчев. Тяхно прикритие е фирма за а, мореплаване и търговия. Значи, ето, те създават дружество за мореплаване и търговия Матеев, Кремаков и Сиева в Бургас, което им служи за прикритие. Това е описано в ето, тази наистина уникална енциклопедия на Герио, вие видяхте моята библиотека и разбрахте, че няма книга за Герио, която да е издадена и да не притежавам. Тази е една, която отдавна е свършила в книжарниците в Русия, но ето, че България поне един човек я има. И тук е написана тази информация за Христо Боев, че с пари на Герио те купуват този кораб, който се казва, му слагат името Иван Вазов което е перверзно, защото национални предатели използват името на един от великите ни писатели. Това е от Истанбул е купен този кораб. Сега малко известен факт е, че на 19 януари 22 година самият цар Борис III присъства на нарежда, всъщност ремонта да бъде извършен с публични средства. Защото тези хора представят този кораб като проява на предприемаческа активност и тогава е имало след Първата световна война държавна политика на подкрепа на определени предприемачески активности, царя нарежда безплатно във военния арсенал на държавни разноски, корабът, който е клас Ведет Френски, купен от съветски разузнавачи в Истанбул и Кръстин Иван Вазов, да бъде платен от цялия му ремонт с публични средства и той присъства на неговото пускане на вода. Което какво означава, че тогавашното царско контрразузнаване на, на царство в България не е можело да се досети за какво става дума? Не се е досетило, защото първо а, да си представим само, че в 22-23 година съветите буквално възникват година преди това, да. а пък Съветска Русия е няколко години преди това да. бълшевишкия преврат. Малко хора си давали сметка за злосторническия характер на това управление. Но ето един от вариантите мореплаване и търговия. Удобно прикритие може да бъде и ако човек е художник. Един от първите съветски агенти Стоян Джоров се казва, а, той, например, е ползвал за прикритие професия на художник-декоратор. И дори по тая линия се запознава с Надежда Крупска, когато е бил в чужбина, във Франция като емигрант и е работил под прикритие на професията си художник-декоратор. и се му превръща, позволява да пътува, да общува. Да общува и то с кръгове, които а, не биха го никога заподозрели в нещо подобно. Иван Цолов Винаров, псевдоним Март, един от кадровите офицери на Герио, когато отиват в 26-та година и съветник в Китай заедно... Това е генерал Иван генерал Винаров, Иван За който днес в да. Плевен дори има негов паметник, който го бранят и леви и десни с, като гръцки менари го бранят от да не го напише някой, че е национален предател, което е абсурдно. И какво и? за него? Тогава... 26-та година заедно с един масов килър Христофор Саунин, Кристап Салнин, който е бил и в България няколко години преди това, те отиват като съветници-военни в Китай. И там се занимават с първо доставка на оръжие, което изкупуват, като ето част от оръжието купувано от Сални Винаров от Берлин, Виена, Прага и Белград. Те, продавали, те купували като продавали китайски стоки. Всички тези операции се осъществявали под прикритието на търговска фирма. Фирма, която взема от Китай порцеланови вази, статуетки, изделия от слонова кост, китайски дърворезбари, гоблини, бамбукови чадари, продава ги в Виена, Централна и Западна Европа и с парите пък купува оръжие английско, френско, чешко, което пък доставя а, в Китай. Ето друго прикритие. А, така, знаков съветски агент Зиновий Христов. Това е българин от Бесарабски происход, който работи 40-те години. През август 41 година се установява град Варна, където открива гостилница за прикритие на своята дейност. Никола Райков Билопитов. 34-та година създава с пари на съветското разузнаване фирмата Бекоп за производство и внос на радио и електротехническа апаратура. Той е един от радистите на групата на Заимов. Успява да оцелее, не го осъждат на смърт, не успява да намеря доказателства за него, преживява а, до 9 септември и след това става директор на главна дирекция Поща, Телеграф, Телефон, става директор първия на ЕЛПРОМ, Държавното обединение, и стига до а, шеф на Института по съобщения и Института по електропромишленост. Стоян Шарланджиев. Това са известните братя Шарланджиеви. Малко известно че Шарлан Джиев е завършил химия и всъщност като прикритие използват разрешително на една шуменска другерия на Сашо инвалида. Някакъв инвалид, някакъв да. човек с увреждания, който има разрешение за другерия, в другерия да те вземат това разрешително. И на базата на това нещо изграждат структура, с която изработват зелени материали, благодарение на химическите... Познания на а, Стоян Шарланджиев. В тази енциклопедия, mm -hmm. ето, например, е описано друго прикритие. Това е на Марин Калбуров, българин, който завършва в Чехословакия инженерство. И там е написано, че Марин Калбуров, който е представител в България на чешкия оръжен завод, сброевка и е експортьор на оръжие. Четвърта или пета вече, не запомних. А, при Прикритие, да, което се ползва. Типология на прикритието описава. Владимир Заимов. Малко хора знаят, че той открива с пари на съветското разузнаване собствена картонажна фабрика с патриотичното название Славянин, което служи за прикритие на неговата агентурна мрежа. Пак в тази а, уникална енциклопедия на Гелио. Тук в тази книга на Валерий Кочек, Развечек и Резиденти, тази книга пък е наистина със цената на злато, защото този е работил в архивите на Герио. Много малко са хората, които са работили в самите архиви на Герио. И тук са описани страшно подробни неща за съветската... И разпространението на мрежата. И на мрежата и прикритията. Но това Се са... А, всъщност, <към> какво може да бъде направено като извод? А, много сериозен акцент върху <към> създаване на фирми и то... Развиващи дейности, сега като се замисляме, те не че не са съвместими с шпионажа, но а, така са разработвани, че дълго време един контраразузнавателен апарат да не може да се така е. ориентира. Ами днес, след като имаме огромни мастодонти на руски економически, газов и бог знае какъв е инфраструктурен интерес, и имат бази в България с а, български юридически лица, които са съответни клонове на а, фирмите майки, а те са огромни. Как се контролират? И това Би, не е. Според ли? мен не се контролират. Не. <сък> не. А, има някакви така фрагментарни улавения, а и много от тези фирми имат гигантско влияние върху висшето. Ръководство на страната, без значение дали то е дясно или ляво и дали там присъстват хора, които по една или друга линия а, са привлечени или пък съответно са притискани с възможността тези фирми да направят гигантски проблем. А, без да споменаваме имена по понятни причини, ако през една фирма преминава 10% от косвения данък на страната, ДДС, пък същата фирма не плаща и лев корпоративен данък, откакто е купила, да кажем, един голям завод в източната част на България, на брега на морето. А, какво да го направиш на такъв а, човек? Най-много ами от той... шефа на митниците да пострада. Ами, това е единия вариант. А, сега пак, без да казвам имена, защото а, става дума за днешно време. В момента се разработват газови находища в северо-источна България. На, около 70 мили от Варна. Ако погледнете, коя е фирмата, която извършва част от тези те наречени морски и други услуги на западните фирми, които участват там, ще видите, че тя е на един бивш служител на първо главно, който е работил в което Италия. Който е българин. Който е българин. Бон Марин се казва фирмата. Не казвам, че Бон Марин е шпионско прекритие, на нали? някой да не разбере на, на криво това, което казвам. Но какво мен ме навежда на така мисли в някаква посока. Тази фирма е издател на мемуарите на Антон Пруткин. Антон Пруткин, мемуарите му излизат първо 30-те години, когато е в затвора и 97-ма година мемуарите на Пруткин са издадени 97-ма година с спонсорство на тази фирма. Сега сигурно собственика и... Но не съм обърнал внимание на аз имам и снимка на а... лога на тази фирма, която участва в... Така, и какво ни подсказва това? А Тоест, нищо... мислите към които ви отвезе. Собственика на тая фирма да. обича Антон Пруткин и да. му издава мемоарите. Нямаме да. оперативна нищо информация. Нищо повече дори от да има, констатация на, право. на факт. Именно, да. Но, например, аз сещам за един човек, тук вече бъда изключително внимателен, който работи в сферата на консервната промишленост. На Польша, който е имал контакти и е бил на много високо ниво в изпълнителната власт преди Тука години. На България. Да, вече а, не е в България. Не. Но по тая тема само, по тая само тема подсказвам. Да, да сте наясно за какво става дума. Но ето, примерно, консервна промишленост. Но това, че или той пот... е там и работи, не обезпокоява. Е Означава, че някой просто или е било пресечено като линия на осмислена uh, или просто като законните за хората с увреждания е започнало и не е довършено като законопроект? Uh, е бил на ключова позиция и това е да. много притеснително. Uh, друга, друго ниво, на което би могло да се осъществява прикритие, това са медиите. Аз пропуснах, бях uh, загаднал предишното предаване, когато ви гостувах, за доклад, в който се твърди, че 2004-2005 година на година са давани по 10 милиона евро съветски инвестиции за прокарване на хибридни пропагандистски... Руски, между... всъщност, а, всъщност, Руски, да. да Грешка на езика. Да. Разрових се в архива и видях, че всъщност това е един аналитичен материал в новел обсерватор от 2015 година, в който се цитират данни на Западната разузнавателна общност, където е описано това това число. Пропуснах да го донеса. Само, петоли, че спецата. нека да направим още едно обвързване. 2004 година. 14. 2014, -та, 2014 -та, ли? Да, 2014-2015. Това още по-лошо. Защото това са години на криза. Точно така, точно. Окупацията След на Крим. След Крим. Да. да. А затова наблегнах на 2014 година в тази публикация на изключително Солидното е авторитетно седмично издание новел обсерватор. Това е написано и аз дори мога да ви я пратя за да го покажем. Не се образих да го Това вземе. са ключовите години за, за набиване на пироните в чугунените каски на редица глави в България, с чиято помощ да бъде моделирано, мислене и да накарат хората да започнат да приемат руската агресия. Да, и ако пуснете една анкета, ще видите, че тези мероприятия са изключително успешни. А, това, което наистина няма измислено противодействие, т.е. то има, но не се прилага... Бронебойни коршуми ли имате? Имам предвид следното нещо. Ако една медия е трибуна за такива хибридни послания или хибридна mm -hmm. война, а, ти нямаш как да я разобличиш пряко, защото в крайна сметка, да речем, има принцип декларативно свобода на словото, имат право да мислят и да говорят, и, и да изразяват мисли. Mm -hmm. Но ако ти си идентифицирал, че това нещо е а, функция на чужда политическа или шпионска воля, противодействието е дай възможност на разгръщане на контра език, който да е достатъчно сериозен, достатъчно убедителен и поставен в достатъчно свободна среда. Ако се върнем във времената назад, края на 70-те години се случи точно това. Срещу политиката на детант, която съветските разузнавателни служби умело успяха да имплантират на Запад, в западни медии се създали, създадоха цели школи от анализатори, коментатори, които започнаха точно това, за което вие говорите. Контра дезинформационни а, мероприятия. Другият въпрос в средата, американското общество. Много от българите, ако ги питате, ще кажат, че американците били глупави, пък такива, но извинявайте, аз а, мисля, че тук в България нарастват отрязат в обществото, които са толкова а, вече глупави и лесни за манипулация. Давам само един пример, който ще го давам до откат. В Америка има ли телефонни измами? Не съм в... Няма. Няма. Значи в България да ти звънне енския измамник и да ти измъкне 100, 200, 300 хиляди лева, това е такова самообругаване. Не искам да чувам даже, че сме били втори по интелигентност след израелтяните. Пълен абсурд. Когато спрат тези неща, две неща ще бъдат ясен знак за нормализацията на България. Когато започнат да спазват и да не минават на червено, защото много често аз се оказвам сам на светофара и се казваме, дяло да го вземе, аз ли съм на нормалната страна или тия, които всички минават на червено? И второто, което е да спрят да си хвърлят златните чайнета, пръстини и десетки хилядарки, бедните пенсионери, на телефонните измамници. Това, когато спре, ние сме се нормализирали. Ама това явление, това състояние на обществото е най-благодатната почва то да бъде манипулирано. Това имах предвид. Точно това предвид. Освен това, другото, което е, дайте възможност да се мисли свободно, защото поставянето в режим на контрол по модела на римата полковник, подполковник, както се шегувахме, и нали, това да е норма в медиите, нали, при извеждането на някакви псевдодисциплини пред творчеството, фантазията и културата, това обесилва още повече възможността за противодействие на такъв тип бредни войни. И още едно. Да спрат да слушат тази гадна мазна чалга, която не залива от всякъде. Е, това не, не е възможно. Как не да стане? Не е Те трябва да станат съвсем други. Трябва за да се случи две, това... Две българи живеят. Тази и едната между тях която... има пълен антагонизъм. Ама, нали, Чели сме за а, конфликта между Вавилов и Лисенко. Да. Два свята. Единият е излишен. точно така. Да. Паймът и а, опасявам се, че все още не сме сигурни кой е излишният. Национална свят. Лисенковщина. Това трябва да, да се борим с нея, защото. Ето, това е, това е хубава метафора. Ние сме в период на Национална Лисенковщина. Mm -hmm. Но а, този жест на победата, който ми показва оператора Саша оттанцувайки индиански танец до камерата, ме подсеща, че отиваме към а, финала на разговора, но ако трябва да обобщим, как да се преборим за повече култури и повече свобода, които са инструменти за противодействие на руските хибридни войни? Преборването е... Първо, като се обозначим тези, които сме на обратната страна и второ, като изключим усещането за страх или усещането за оброгаване, което срещу нас тече в много силна степен. И третото, което е много важно, трябва да ставаме все по-силни. Стефан Кортова, който е един от авторите с Никола Верт на Черната книга на комунизма, има една фундаментална мисъл – Комунистите 47-8 година не успяха да пробият във Франция, защото имаха силни противници. Да, И трябва да създаваме да. А, силен потенциал да, да бъдем силни противници срещу а, московската хибридна атака. И да не допускаме наделяването им. Трябва ние да наделеем. Трябва да пренесем войната на тяхна територия, ако ако мога да използвам това. Прекрасно, като е, идея и дано да е осъществимо. Антон Тодоров беше мой гост с изключително интересни данни по теми, по които до сега не е говорено толкова открито и пълноценно. След малко, новините по телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега.